Да, разбрахме. Здравейте, момчета, и добре дошли в този нов клип. Днес ще ви взема със себе си и ще ви покажа как изглежда един ден от живота ми. През юли месец бях поканен от Вашингтонския National Building Museum да бъда така нареченият ръководител на видеопродукцията на едно събитие, наречено Destination Domino. След месеци подготовка в този исторически музей като екип имахме 2 седмици време да наредим 100 000 блокчета, както и да бием световният рекорд на Гинес за най-висока домино структура. Организаторката на това грандиозно начинание бе Лили Хевиш, истинска звезда на доминото и най-известната домино артистка в целия свят. Will this be the biggest crowd that you have ever seen for a domino event? Yeah, this is the biggest crowd that I've maybe been in front of ever for any kind of event actually. 1,000 people are coming for this, so it's going to be pretty crazy. Разбира се, когато става дума за събитие на това равнище, на теб не ти трябва само екип от домино артисти, но също така хора, които ще вземат видеопродукцията в своите ръце. Заедно с музея, те решиха да поканят мен за тази важна роля, като моята задача бе да се погрижа цялото събитие да бъде заснето по най-професионалният начин, за да могат след това монтажистите на Лили Хевиш да имат всичките кадри, които ще са необходими за крайното видео. В този клип аз ще ви покажа как изглежда един типичен мой ден, в който се опитам да комбинирам работа, футболния ми отбор и тренировки. С цел да ви покажа, че няма невъзможни неща, стига да влагате достатъчно усилия. Колко не харесвам да се събуждам. Макар че имам 7 часа сън, имам усещането, че ако сега ще легна отново, със сигурност ще заспа. Време е да ставаме. Да, така е доста по-добре. И така, дами и господа, добре дошли в този клип. Добре дошли в един ден в моят живот. В момента е вече, мисля, че е почти 6 часа, да, 6 без 5. Така, аз съм в момента в Вашингтон, DC. Аз съм тук за Destination Domino, където аз съм главата на видеопродукцията. Обаче за всичко това ще обясня малко по-късно, тъй като в 8 часа ни е закуската, а преди това искам да направя още няколко неща. На първо място в 7 без 10 сме се оговорили с двама други момчета тук да излезем да бягаме. Аз всяка сутрин правя едно бягане от 3 км, като се опитам да го избягам колкото може по-бързо. Те искаха да участват днес, така че нека да видим как това ще стане и ще мине, но преди това също трябва да седна за този лаптоп и да свърша малко работа. Един от коментарите, който получавам най-често от вас е от чипа кога ще има ново видео на канала ти. И макар че не винаги отговарям на тях, бъдете сигурни, че ги виждам. Причината, поради която станах толкова рано, е точно за да имам час време, за да свършам малко работа върху новия клип, преди да тръгна за бягането. Да, момчета, време е да едитваме. Трябва да бъда честен с вас. Този клип от доста време тормози и наистина ми боли, че аз съм ви го обещал още преди 3 седмици, а не е готов. Обаче, вие го чакате. Аз още не съм готов. Също така, днеска е четвъртък. Днеска трябва да снема клипа за прогнозите ми за F5 лига. Толкова много неща за правене. Така че, нека да сядам и да едитвам, тъй като няма абсолютно никакво време да губя. И така е абсолютно всеки един ден. Това ми е страх. Успях само да едитна частта от клипа, където показвам стартовият състав. Повече време няма. Мисля, че съм на време и това е важно, тъй като бягам с холандец и немец и с тях по-добре е да закъсняваш. Вижте хора, само в какъв хотел стоим. Аз честно ви казвам, все още не мога да осъзная, че съм тук. Момче от Добрич стигнал до Вашингтон. Невероятно, невероятно.
The runners getting ready to run. Only waiting on them. Then it's late, as happened too often. I mean, if he's gone running, then I'm quite disappointed in him that he didn't wait for us. He did that yesterday, so. Yeah. Aha. There he is. The first runner. Bam, how do you feel this morning? Tired. Tired. It's pretty early, isn't it? But we're gonna go for 3 kilometers run. A pretty fast run. So, boys, let's see how this will go. Помпа! Ще бъда честен с вас, аз все още имам усещането какво правя тук, как съм стигнал до тук. Но когато ти дава такова предложение, ти никога няма да кажеш не. И в момента се наслаждавам с тях. На едно бягане. Do you feel nervous? No, I'm feeling confident. Let's see. Let's go, boys! Let's go! Time to run! Да, това го имаш, когато бях в Вашингтон. Има коли, които трябва да чакаш. But we good! В момента сме на километра и половина. И двамата издържам още. Да им кажа, до там бях. So how did it feel? It felt very, very good. But you done a really good job as well. Thank you. Someone had to do the camera job. Oh, that's a good one. See the reflection of my... Yeah, exactly. Well, see you in a couple of minutes. Така, върна се в хотела. Хареса ми как мотивирахме един друг и Марко, който не е бягал доста време, той издържа цели 3 км, така че изключително съм гор с него. Нека също да ви покажа рум тур на стаята, където ние сме настанени. Значи, като влизаш, имаш тук и тази стена много ми кефи, най-вече защото имаш ти нещо и можеш да го слагаш в какъвто свят си искаш. Ето сега, например, е зелено. Масичка, в която можеш да работиш, леглото си топ, после тук имаш място да сложиш нещата, аз си слуша дрехите, разбира се, по този начин, все пак съм балканец, това няма да се промени. И после като отидеш до банята, всичко е толкова хай-тек тук, просто аз нямам думи, виждаш къде се намираме изобщо. Доколкото знам, една нощувка в този хотел струва $250, пък ние ще стоим тук за 2 седмици. Толкова ми се иска да качвам по-често, толкова ми се иска всяка седмица да качвам. Но аз живея 3 живота едновременно. Аз съм студент в Белгия, аз съм контент креатор в България и също така ходя по такива места да снимам. Аз още взето не мога да почивам, защото всеки път, когато лягам, си мисля, още това трябва да направиш, това трябва да направиш, ти си твърде слаб, не си достатъчно добър, как мислиш да успееш, ако толкова малко се стараеш. Но аз съм чул една теза, която казва, че мързеливите хора един път ще направят нещо трудно и мислят, че заслужават да бъдат успешни, докато трудолюбивите хора дават всичко от себе си всеки един ден и все още мислят, че са мързеливи. Така че предполагам, че тези усещания и чувства, които имам вътре всеки ден, са добър знак. Но добре, говоря твърде много, тъй като дори ми изтрях да си видя телефона колко е часа. О, не, вече 47, вече 47, имам 13 минути да се изкъпя и да си стегна багажа. О, не. Добре, момчета, ще ви видя на спуската. So sorry, guys. Thank you. No ham and cheese croissant. No ham and cheese croissant. No ham and cheese croissant. What am I gonna do now? I think you need to have something very sweet then, because there is nothing else. Ако погледнеш на това, няма да кажа нещо върхто и полезно, макар че ето е много гочно, така че ти ще взема. What do you think about the breakfast here? I think the choice for healthy food is very low. Exactly, you cannot just like buy fruit, for example. I have the feeling that being healthy in the United States is just illegal. Yeah, it is. There's like a breakfast tent, and there's like nothing that you look like and be like, oh yeah, that's actually healthy, I'm gonna eat that. Marco, which fruits will be very good at running? With fruit? Yeah, will be very good at running.
the passion fruit. Is there something which will like run in it? I was thinking about it. I was like, what? И сега, след като унищожих апетита на останалите с моите лоши шеги и напълнахме коремите си с круасани и сандвичи, тъй като друга храна просто нямаше, бе време да тръгнем към музея за същинската част от деня. И така, добре дошли в National Building Museum. И това е мястото, където ние работим. Там ние работим върху домен проект, който ще съдържа 100 000 блокчета, докато тук ние сме редили световният рекорд на Гинес за най-висока домена структура. Това сме го правили първите дни. Мога да кажа, че всички бяхме очудени, че сме успели от първия път. It is expected that we will complete it on the first try. Did you guys expect that? No, 100% no, because it's a strange technique to build with, and not Yeah, everyone sure. did that before. Yeah. And over 9 meters is a crazy height, so no, I didn't expect them to finish it. Ние бяхме запланирали 3 опита, тъй като бяхме сигурни, че първия път със сигурно ще се провалим, втория път сигурно пак няма да стане и от третия път чак ще успеем да бием световният рекорд, обаче ние успяхме да го направим от първият път. За тези от вас, които се интересуват от крайният резултат, мога да кажа, че целият клип за световният рекорд е качен на канала на Hevesh 5. Така че, ако искате да видите как събаряме кулата, ще оставя линка в описанието, за да можете да го видите. И като цяло моята работа е да се грижа, че и там съм заснел всичко, и тук когато сме редили съм заснел всичко и съм бягал напред-назад. Също така имахме пряко излъчване, това беше тежко, тъй като интернетът тук не е перфектен. И от време на време лайвстрима спираше, понякога аз бях горе и трябваше по телефона да казвам на други хора какво да правят, за да пуснат лайвстрима отново. С други думи, беше хаос, сега вече само се мъчим с 100 000 блокчета там. И в интерес на истината вече доста ми е по-лесно. Ще ви взема първо вътре в студиото, преди да ви покажа проекта, който редим там. Ще ви покажа къде аз прекарвам повечето от времето си, или как, може би не е повече, но 50% прекарвам там и 50% прекарвам там, където строим, тъй като все пак трябва да снимам кадрите, но освен да снимам, също така трябва да се погрижа, че всичко стои на нужното място и че всеки може да намери всички кадри, които са ни необходими. Значи, това е хайкюто ни, това е залата ни, също така имаме малко място да се починем. Тук стои цялата апаратура, която използваме, всички камери, микрофони, щативи. Тук ние едем, а там е моето място, където аз обикновено седя и едитвам. В момента аз се занимавам с прикачване на кадрите от ден 4, тъй като съм забелязал, че от една от камерите не съм сложил кадрите още върху твърдия диск. В момента вече е лесно, тъй като обикновено използваме само тази голяма камера. Имаме може би една-две камери още, които правят таймлапсове, но първите дни беше тежко, тъй като имахме 7 камери, които снимат, 3 камери, които снимат през цялото време. Камерата не може да снима безлимитно, картите свършват и мястото свършва, че през цялото време трябва да ги сменяш, да слагаш всичко на лаптопа и така нататък. Вече ни правим пряко излъчване, правихме го само за световния рекорд, тъй като Гинес изискваше това. И също така имахме още една камера, която снимаше кулата, т.е. това са вече 2 камери минус, които снимат цял ден, т.е. имаш тогава общо 16 часа от материал само от 2 камери за ден. Това бе тежко, сега вече е само тази камера, от време на време отивам там, снимам, правя няколко кадри, взимам няколко интервюта, после се връщам тук и отново сядам с лаптопа, едитвам, организирам всички тези работи. Let's go! Между другото, какво ще кажете за фонтана, който стои тук? Аз никога през живота ми не съм виждал нещо подобно. Да имаш фонтан вътре в сграда. Интересно. И ние сме вътре, дами и господа. Вече сме стигнали достатъчно далеч. Днес вече е ден 10 и както виждате, хората работят. Тук също на тази голяма дъска може да видите Destination Domino, така се казва шоуто, така се казва проекта и всичко това отново е наредено от такива малки домно блокчета. Едно уникално хоби, което стана изведнъж толкова голямо, а тъй като няма доста хора, които са наистина професионалисти в това дело, ти ще получаваш такива възможности. Марко, how's the building going? Pretty good. Interesting to just build whatever you want. I'm gonna make some footage of you for
for Lily. Мисля, че ще е интересно да споделя с вас какви са мислите ми по време на снимането и по какъв начин работя. Например, в този случай аз снимам Марко, който реди своя долна проект в залата. Аз лично използвам метода, който ме научиха в университета, и това е да имаш достатъчно вариация в глумините на кадрите. Обикновено започва с лонгшот, където хубаво се вижда кой и върху какво работи. След това започваш вече креативно да мислиш какъв клоузъп може да направиш в дадена ситуация. Например, моята идея тук бе да се вижда как блокчетата се приближават към обектива. Изчаквам Марко да завърши цялата линия и тогава чак спирам да снимам. Вторият клоузъп го снимам малко по-високо, за да се види какво точно прави и каква е структурата на неговата постройка. И след това правя кадър, където се вижда само лицето му. По този начин после в монтажа ти има всички кадри, които са ти необходими, за да едитнеш този сегмент по добър начин. И това е общо взето рутината, която следвам при всяко едно снимане. Аз винаги казвам, че докато снимаш, трябва да си напълно фокусиран и също така никога не трябва да бъдеш напълно доволен с кадъра, който имаш. Винаги трябва в главата ти да се върти идеята: добре, чакай, как мога да направя този кадър сега по-добър? Например, в този случай, където снимах Стивън, забелязах, че думичките Destination Domino не се виждат напълно в кадъра и реших да се преместя, за да мога да направя по-красива композиция. Но ето, че сега имам кадър, където Стивън е отдясно на екрана, а буквите отляво. И после правя същата процедура. Снимам няколко клоузъпа и после се опитвам да дойда с креативна идея по какъв начин мога да композирам кадъра, че да изглежда по интересен начин. И това е общо взето работата, която правя. Имам една камера, с нея се грижа да заснема всичко, което се случва тук, т.е. да заснема как хората редят, да взема няколко интервюта от тях, да питам как се чувстват и също така, ако нещо случайно падне, да се погрижа да съм тук на време, че да мога да заснема реакцията им. Но извън това е нещо невероятно. В смисъл, кога още ще дойдеш в Вашингтон и ще редиш домино пред хора, защото тук има навсякъде публика, сега музей е отворен, така че хора могат да идват, могат да ни гледат. Аз се чувствам малко като животно в зоопарк тук, тъй като има различни хора, които идват при нас, гледат ни, питат въпроси, бъбрисъм, няма никакъв проблем с това, напротив е готино, че нали, хора се интересуват от нас, се интересуват от това, което правим, но понякога не се чувства като животно в зоопарк. Така, една от задачите, които също имам, е да слагам сторията от името на Лили Хевеш, което е доста готино, но едновременно също така е много притеснително. Например, сега съм на път да сложа това стори и аз съм сравнително сигурен в моят английски и мисля, че съм написал всичко правилно, обаче след като слагам сторията от името на местен човек, който говори на английски, аз трябва да съм сигурен, че всичко е написано правилно, затова ще отида сега преди един американец и ще го питам дали всичко съм написал правилно, въпреки че почти съм сигурен, че не съм направил грешка. Guys, little question, just to make sure, have I spelled everything grammatically correct? That looks good to me. Yep, getting close to the finish. Because as I'm posting it like from your social channel, I need to be sure that I don't make like grammatical mistakes. That would be very bad. Okay, then post. Дори тук, на третият етаж, ние имаме една инсталирана камера и ще ви покажа какво прави тя, тъй като тя е много важна. Ние сме я сложили още на първия ден, когато сме пристигнали тук. Тази камера ще се погрижи да имаме таймлапс на цялото строителство, от първата секунда до последната, от първото блокче до последното блокче. Ние получихме един кабел, с който ние може да зареждаме камерата през цялото време. Той минава тук, после така надолу и после тук под тейп, как е тейп на върх. Аз забравям български вече, толкова време съм тук, че български забравям. Обаче да стоиш тук и да виждаш всичко това, невероятно, такова уникално хобби, с което ние се занимаваме. Много гощно. Аз толкова що между другото стоях тук и говорих почти половин час с един от хората, които работи тук в музея. И това ми доведе до мисълта колко е важно да знаеш английски. Ти можеш да бъдеш много добър в това, с което се занимаваш, обаче аз толкова често съм виждал хора от моят град, от Добрич, мои приятели, познати, които получават шансове в чужбина, но не се справят, защото английският им просто не е достатъчно добър. Те получават шансове за работа, получават този шанс да се изявят в чужбина
и се провалят, защото не учат английски или защото не го знаят или не го знаят достатъчно добре. Затова, ако още си в училище, моля те, просто изхвърли този телефон през прозореца. Знам, че понякога е скучно, знам, че понякога не ти се занимава. Ние всички сме били там, аз също съм минал през училището и знам какво е. Обаче най-вече, когато учиш английски, няма съжаляваш, ако го научиш много добре. Аз сега не казвам, че трябва напълно да знаеш граматиката, обаче трябва да нямаш никакъв проблем да разбираш английски и също така не трябва да имаш проблем да обясниш своя идея. Може да е не напълно точно граматически. Аз, например, говоря горе-долу добре, но тук-тама мога да направя някоя грешка, но хора ме разбират. И това е най-важното. Без английски ще е трудно, ще може да работиш само в своята държава, общо взето, а има толкова много неща, които могат да ти се случат. И само знаейки този език, всички тези пътища ти се отварят. Затова още веднъж, ако още си в училище, внимавай, гледай доста клипчета в YouTube на английски език, учи го вкъщи, играй игри на английски, гледай футбол с английски коментар. Няма значение, но наистина погрежи се да го знаеш, защото понякога ще ти дойде един шанс, който трябва да го вземеш, но няма да можеш, защото не знаеш езика. И факта, че аз винаги съм държал на моят английски да е добър, се погрижи за това, че сега съм тук. Ако не бих знаел английски, колкото и ще да бъда добър в доменото, колкото добър ще да бъда в снимането, аз не ще да получа този шанс. Така че, учете английски, това е изключително важно. Между другото, я да видим как Ботев Пловдив се справя, тъй като те сега играят срещу Марибор. О, не. 13-та минута. Добре, 1-1 на полувремето, което означава, че ще има продължение, ако резултатът ще завърши по този начин. Страшничко. Marco, I'm quite sad. It will say absolutely nothing to you, but a Bulgarian team called Botev Plodiv is playing European qualifiers now and they're losing 1-0. So it's half time, it's still time. Yeah, but I'm quite disappointed. They won the first game 2-1 and now they're losing 1-0, so it's 2-2 on aggregate. It's still possible. A few moments later. Let's go, boys! Кристиан Вачукво! Поредният спавнат играч в Ботев Пловдив, който никой не е чувал преди това, освен родителите му. A few moments later. Момчета, 2-1, учал! Let's go, boys! Maribor are going home! Но да не се радваме предварително, има още 12 минути, но Марибор трябва да вкара 2 гола. А дали това ще се случи, е друг въпрос. И така, дами и господа, стигнахме до края на деня на Destination Domino. Днес беше ден 9, мисля. Днес е четвъртък, имаме още петък да редим, а събота вече всичко събаряме, но събаряме чак в 5 вечерта, което означава, че до 5 вечерта имаме цялото време да редим. Но гледам, че отбора доста добре се справи. В начало на деня тук, извън големите проекти, нищо не беше наредено. Сега навсякъде виждам линии, всякакви трикчета, който аз съм горд с отбора, добре се справят. Brady, good building day. You've done really well, like this whole space is like completely filled up. Double H. The Europeans, what did you say? Double H. Yeah, let's go, you know the place. Разбира се, аз съм разказал за момчетата, за Добрич, за СТБ Добрич. Те го знаят, момчета. Аз правя така, че повече хора знаят за нашият любим град. Добре, значи, какъв е плана сега? Прибираме се, аз си стягам багажа, стягам си лаптопа, камери и така нататък. Други камери ги слагам да зареждам там, така че днес много неща не трябва само да зареждам, тъй като съм използвал само тази камера, а не ще взема със себе си сега в хотела да погледна няколко клипчета за тази камера, тъй като обмислям да продам моята друга камера и да взема тази. И също така искам да заснема клипа за прогнозите с тази камера, тъй като изглежда по-гошно, колкото с моята камера. Днес няма да отиваме директно да вечеряме от тук, прибирам се в хотела и после ще едем, така че отново зависи къде ще едем, какво ще едем, дали ще отида, наистина не знам, имам твърде много неща за вършене. Вчера пропуснах вечерята, днес обмислям пак да пропусна, защото просто не успявам всичко да направя и понякога трябва да си правиш решения. Но това е за после, стягам си багажа и отиваме обратно в стаята. Ей, получих нови хавли, супер. И леглото е оправено, let's go boys. Прави е нормално нещо, тези неща да се правят, но за мен все още е готино, че някой го прави за мен и не трябва да го правя аз.
крайна сметка, все пак реших да пропусна вечерята, за да имам 1 час повече време за останалите неща, които трябва да свърша извън работата в музея. Първото нещо, което правя, когато се прибирам, е изкарвам всичко от раницата ми и слагам нещата на мястото им. Да имаш подредена стая е едно от най-важните неща, ако искаш да си продуктивен. То ти дава усещането на спокойствие и работата, която трябва да извършиш, става по-приятна. Веднага след това правя ежедневната си тренировка, с която активирам тялото ми, тъй като на работа на мен не ми се налага да се движа много. Правя 100 лицеви, 100 коремни, 3 минути планка, както и Brings a Layup Challenge. Let's go, boys. Let's go. Почти година сериозно се занимавам с Brings a Layup Challenge, като в началото го правях колко се може повече подред, докато няма да мога повече. След това дойде университета и времето от толкова отиде в толкова и просто правях всеки ден една пълна песен. Но сега намерих една версия, която е 5 минути и която е 42 лицеви, а не 30, с доста повече дълги паузи. И тази е перфектна, защото последната лицева едва ми я издържам. И това е точно което искаш. Опа! И някой арестувам! И така, направих тренировката, направих всички упражнения, които трябваше да направя. И сега е време да снимам прогнозите ми за сезон 24-25 в FBET Лига. В момента аз подготвям сетъпа. Това отново е един от най-интересните сетъпи, които съм имал някога. Имам тази лампа, която стоеше тук и разбира се ще я ползвам. Камерата стои тук, напълно готова, въпреки че аз не мога да видя какво се случва, тъй като екрана не се върчи. Разбира се, имам тези LED лампи, които са великолепни, много ми кефят. Имам този дисплей, за да избирам цветовете и например сега е зелено, той ще говоря за Хебър или за Берое или за Лудогорец и после започна да говоря за ЦСКА София и бум! Всичко става червено. Леко се притеснявам и да бъда напълно честен с вас, макар че вече съм снимал доста клипове, все още всеки път, когато сядам пред камера, усещам това леко притеснение. Важното е клипа да стане добре, най-вече този клип, защото това е един от клиповете, където ще има най-много коментари, тъй като доста фенове, като няма да сложи техния отбор на високо място, ще започне да мърморят, което е нормално. В смисъл, щом правя този клип, трябва да бъда готов на всички коментари, които ще дойдат. Клипа по принцип е качен, ако този клип вече го гледате, това означава, че този клип отдавна е качен, така че може да го видите. Кабела е лаптопа, нека да видим дали това ще работи. Дами и господа, благодаря за гледането и до скоро. Чао! Окей! О, не, аз съм в стендбай. Аз съм в стендбай, обаче от кога? Свърши мястото. О, не. И затова не харесвам да имам камера, където не мога да обърна екранчето и където не виждам дали снима или не. От Славия напред всичко не е заснето, 8 отгоре, който трябва да казвам на ново, или не нещата, които мисля за тях. Добре, аз мога да мърморя тук много, обаче вече е 10 часа. Ще спавам твърде малко днес. Говорил съм половин час и нищо не е заснето. Добре, някакво се направи, започваме наново. Оставете вашите прогнози долу в коментарите. Също така, ако искате да влезете в моя мини фентези лига за българското първенство, ще оставя кода тук. Така че, още един път, благодаря за гледането и до скоро. Чао! Добре, толкова се. Надявам се, че този път всичко е заснето. Този път всичко е заснето. Let's go, boys! Let's go! Ох! Добре, колко е часа? Къде е телефона? Почти 11. Ще имам в най-добрия случай 6 часа сън
Това е живота, момчета. Това е също така причината защо в момента правя този клип. Искам да ви покажа моето ежедневие, искам да покажа какво се занимавам, как отивам от една държава в друга по различни проекти. И отново не се оплаквам, това е живота, който аз искам да имам, това е пътя към успеха, абсолютно. Но плащаш цената за успеха. Обаче, което е изключително важно, колкото да е тежко, колкото малко време да имаш, колкото имаш малко време за приятелите си, за други неща, за свободното си време, за хобитата си, колкото да е тежко, не забравяйте да се наслаждавате на пътя, тъй като в крайна сметка ще успеете, ще имате живота, който искате да имате и сигурен съм, че вътре ще имате чувството, че не съм се наслаждавал достатъчно на живота, тъй като в момента, когато още нямаш всичко, което искаш да имаш, ти имаш съмнение дали ще успееш. Обаче представи си, че то е даденост и наистина ще успееш да имаш живота, който искаш да имаш. Защо се притесняваш тогава в момента? Живей живота си, все едно вече си успял. Знам, трябва да имаш храброст за тъй нещо, тъй като откъде имаш сигурността за това, но за това се нарича вяра в себе си, не е сигурност в себе си. Макар че сега съм изморен, макар че очите ми са сигурно мега червени, аз се наслаждавам на този път. Аз съм в Вашингтон, мога да правя тези неща, мога да правя тези клипове за вас, мога да мотивирам вас. Уча в Брюксел, което също така е престижно, така че аз нямам с какво се оплаквам. И това е изключително важно. Трябва да се наслаждаваш на това, което имаш, да оценяваш това, което имаш и също така да живееш с майндсета, че вече си успял. Това е трудно, но затова само 1% успява и нашата цел е, че всички хора, които гледате този клип, всички ние да успеем и надявам се, че поне с тези клипове, които правя, мога да я мотивирам, вие като ще изгледате клипа да застанете и да кажете и аз да започна. Но добре, достатъчно говорих, вече 11 часа, аз не знам какво правя, момчета, аз трябва да лягам. Рутината ми преди лягането най-вече е анализ на изминалия ден. Като организация аз имам дневник, в който записвам плана ми, всички задачи, които имам да извърша в дадения ден, както и различни статистики. Също така в Notion имам различни страници, в които например записвам резултатите ми от бяганията, които правя сутринта, задачите ми във всички сфери, с които се занимавам, оправям календара ми и още много други неща. Няма да ми стигне време сега да обясня подробно как си прави графика, обаче ако сте заинтересувани в това как си организирам живота, оставете това долу в коментарите и ще направя този клип за вас. След като съм изпълнил всичко, е време да се изкъпя и най-сетне да легна да спа. Настъпи момента, когато най-сетне мога да легна да спа. Невероятно! В крайна сметка хора могат да казват: Ванко, защо правиш всички тези планове, защо правиш тези планове на лаптопа, после твоя дневник, където записваш всички тези работи. Правя всичко с това, за да бъда в крайна сметка на такива места като Америка. Но аз не правя този клип, за да покажа колко ми е прекрасен живота, а да я покажа, че едно момче от Добрич е стигнал до такива места и ти можеш да направиш абсолютно същото. Забрави за алкохол, забрави за цигари, забрави за дискотеки, забрави за всички тези глупости. Всичко е възможно, ако имаш топките да излезеш извън зоната на комфорта си, ако си готов да ти боли, да ти е тежък живота, но най-важното, трябва да се доверяваш на Господа, че неговият тайминг е перфектен и че той знае по-добре от теб какво ти трябва, кога ти трябва и колко ти трябва. Преди да си легна, винаги отделям 5 минути за молитва. Аз смятам, че е изключително важно да си благодарен за всичко, което ти дава живота. Всяка вечер, когато се моля, почти никога не питам нещо за себе си. Ако питам нещо, то е за другите. Казвам благодаря за това, че съм жив и здрав, че всички покрай мен са живи и здрави и че ми се дават възможностите да сбъдвам мечтите си. И по този начин денят ми свършва и мога на спокойствие да легна да спа. Дами и господа, благодаря ви за гледането на този клип. Надявам се, че ви хареса и че успях поне малко да ви мотивирам да сбъдвате вашите мечти също. Знайте, че няма невъзможни неща. Само трябва да сте готови на много лишения, за да ги постигнете. Момчета, благодаря ви за гледането и до скоро!